Здравейте! Пъста трапеза най-сетне на гости и на град Пирдоп по време на празника на града, 6 август. Тук до мен
на професионалната кухня. Отново има млади готвачи. Аз обаче ще дам възможност на тях да се представят, да ни разкажат какво са ни приготвили днес, как са го приготвили и всякакви други интересни неща. Да видим кой е тук. Да се представиш. Казвам се Стоянка Юрукова от Пирдоп. Уча в професионална гимназия по туризъм и хранителни технологии. И приготвихме зелник, баница с лукум и запечен боб. Здравейте, аз съм Захари Стефанов Пълнов. От София съм. Това състезание ми е второ. От град Пирдоп сме, от училище ПГХ-та Никола Димов. Ми тя каза какво направихме. Ако искате, после като го сервираме, може да дойде да го видите. Пъст трапеза на гости на град Пирдоп. Ето, че съм при отбор номер Б или отбор Б или втори отбор, който се състезава на професионалната кухня днес на празника на град Пирдоп или пъст трапеза на гости на град Пирдоп. Да видим кои са участниците в този отбор. Да се представиш. Аз съм Мария Илиева Илиева, уча в професионална гимназия по туризъм и хранителни технологии. Казвам се Гергана Косовска, уча в училище по туризъм и хранителни технологии Никола Димов. Днес приготвихме ястията, баница с лукум, запечен бамбал с урис и зелник. За днешното състезание с много любов приготвени и с много внимание. Пъста трапеза на гости на град Пирдоп. Отново сме в професионалната кухня, но този път имаме гости от къде? Здравейте, ние сме от Коприщица. Представляваме Народно читалище Хаджи Ненчо Палавеев. Това е танцов състав Коприщенски Богородици. И днес ще представим картофена торта. Избрахме я за това, защото в Коприщица се отглеждат много картофи. Добре. Това е питанието на хората, основно. Добре, ами тогава да останем с нетърпение да видим какво ще се получи. Успех! А сега, преди да продължим с... Да, с наградите, ще връча отново микрофон. Да, ти си. Господин Иванов, може да му дадете, ако той
Сега искам да мина по същество, както се казва. Искаме да дадем, освен стандартните награди, две специални. Искам при мен да се качи Люба Мечева от град Пирдоп. Тя получава специална награда за празнична питка. А къде е... Тя е питка с пиленци. А къде е Люба? Докато Люба идва към нас, искам да дам още една награда. Специално на Пенка Камбурова, пак от град Пирдоп, за нейния много хубав тутманик, който е специален тутманик. Аз имах така удоволствието вчера да наблюдавам как се прави, наистина по много интересна технология. Здравей! Подаръци ще получиш много и различни от пъстрия трапеза, от фирма Colts и от фирма Родопея. И още дълги години да радваш всички нас и своите съграждани с твоя дух и гостоприемство. Сега преминаваме към първата награда. Това е за автентична рецепта. Тя отива в село Антон и отива при Ана Ненова за много стара супа клинчовица. Аз поне не съм виждал никъде такава. Доколкото разбрах, е направена от листа на цвекло, ако не се лъжи. Това, което искам да кажа е, че освен наградите от Колц, от Пъста на Пеза, специални награди от Родопея. Всичките наши победители получават и награда от общината и грамота. Всички специални награди, само да изчакаме за момент, понеже Поли Паскова е така доста заета в момента. Ще получите един специален диск от нея с автограф. Който можем и ние да дадем от името на Поли. Направо ще почнем да ги давам. Награда за вкус. Искам да обявя, че наградата за вкус в първото издание на Пъст трапеза в град Пирдоп тази година печели Радко Рашков. Ако обича да заповяда. И печели с манастирски джулан. И много награди от общината, от Пъст трапеза, от фирма Колц, която... Значи тази награда спокойно можеш да подариш на някоя твоя любима жена, защото това са приятива и гонци, така че да се твори нещо хубаво. Благодаря от мое име и от името на хората, които са ми изпратили, а това е именно шефката на ресторант Бубамара, Калина Иванова. Благодаря ви. Да продължиш тогава да готвиш така вкусно там. Сега, при нас вече е Люба Мечева, за да може да връчим нейната специална награда. И пак да ни изготвиш хубави и вкусни неща. Ще ви направя много хубава, вкусна и сладка пита с пиленца. Благодаря ми, до скоро. А пиленцата бяха наистина много хубави. Следващата награда е визия. Тя отива при Делчо Делчев, село Душанци. Пиле по жатварски. Да видим къде е Делчо Делчев. Аз мисля, че... Нека само Делчев да се качи. Аз мисля, че също имам малък и скромен принос в представенето на нашия гост. Заповядай всичките награди, които са от Пъст трапеза, от общината на Пирдоп, от фирма Колц, от Поли и специално нашата грамота.
Наградата е за визия. След това ще ги повторим всичките за тези, които искат да запишат. Следващото е оригинална рецепта. Оригиналната рецепта беше наистина така интересно, защото имаше много интересни неща, но тя отива в Анна Александрова. Село Антон. Чукандурова салата. Те са различни имената. Следващия много вкусен резултат, или това е за десерт, отива в село Душанци за плодова наслада. Един млад талант, кулинарен, Силвия Делчева, заповяда. Силвия Делчева от Душанци с награда за десерт. Едно красиво плодово плато. Колеги, мога ли само да допълня нещо за Силвия, тъй като тя е златен медалист и е спечелила първо място в националното състезание в Златни пясъци, така че това е една млада надежда. Значи не напразно сме оценили тук. Сега предстои, може би, така най-голямата награда, ако можем да ги разделим по някакъв начин. Това е за етновизия на щанд. В нея включваме както вкусните ястия, така как те са поднесени, така как и хората застават от тях. Наградата отива в град Пирдоп, пенсионерски клуб. Пенсионерски клуб, град Пирдоп, етновизия за щанд и награда за цялостно представяне. Кой е представителя? Кюрчева. Кяра Кюрчева. Заповядайте. И награди от общината, от Пъстра Пеза, и от Родопея, и от Полив. Всички, които участваха на кулинарната изложба, искаме да ги поканим да участват още веднъж, ако искат и два пъти на още две места. Ще дам думата на господин Иванов да каже къде. Искам да ви поканя за следващите дати на Пъст трапеза, една от които ще бъде в София за трета поредна година, а другата ще бъде в Търново, където ще бъде главния фестивал, столицата на фестивала за 2011 година. В София ще бъдем на 10 септември, а в Търново на 17. В Търново ще се съберат хора от всички фестивали, които са се провели през тази година и през миналите, за да можем да направим на сериозно и грандиозно представяне традициите, които сме си поставили за цел да запазим. А сега аз лично с нетърпение очаквам да видя сцената как ще се напълни с хора и песни и танци. Благодаря. Благодаря и аз на господин Иванов и на господин Павлин Петров. И сега, преди да продължим отново нашата фолклорна програма, само искам да спомена, че от 3 години, заедно с кулинарния фестивал Пъстра трапеза, надявам се всички сте видяли детския пленер, който е зад нас. Това е конкурс на тема рецептите на баба. Децата имат възможност да се изявят. Който все още не го е направил, може да се възползва от нашите боички и листа за рисуване, а по-късно да получи своята награда. Тук при мен очаквам следващия участник. Това е Александра Бачева, която е само на 7 годинки и имаше търпението да изчака всичкото това време. Ще чуем песните Македонско девойче, Оросеви и Моя страна.
пижо, ми вземе по-ефтино. Така и рекох я на Дуда. И сега ще ви кажа за фасуло, и за домато, и за чукундуро. Събрала се и се сговарят да идат да стават членове на някоя партия по София. Па рекле, ей, идеме на Волен Сидеров у партията. Къде ти идеме там, бе? Он, неговите са партийци, ти ги прави партизане. Дека че се криеме, бе, горите ги изсекла, изгория, нема шума като едно време на шумкарите. Е, тогава ти идеме при Бойко Борисов. Неговата партия е най-известна, он направи много магистрали, ще идеме Белкин ни земе. Фасуло рекал, мене ще ме вземе непременно. Я съм си национална храна. Мене ме бива от цялата кулинария. И за салата, и за чорба, и за яхния, и за всичко. А па домато рекал, е, а па я съм си червен и мене ще ме вземат. И аз съм и у салата, и у шопска, и у гарнитури, и у всичко. А па чукундуро рекал, е, мене не знам дали ще ме вземат, ама ще си опитам късмето. От и от мене правят и чорба, па и зелник правят. И отишле да ги приемат, го е знал Фасуло, толкова сигурен, че ще го вземат, весел. Ама минало също се минало, он излял сърдит. Кво стана, бе? Взели? А, не кияме, бе. Е, защо? Е, защо съм бил музикално растение и цел съм да издавам партийните тайни на Бойко Борисов. А домато влел, весел влел, ама немало го, немало, те ти го сърдит излаза. А ти, бе, кво стана, бе, зелит? А, бе, и мене ме не ти я, бе. И защо? Защо бил съм си менил цвето? Ту зелен, ту червен. Ту от БСП-то, ту от БЗНС-то и затова ме не ти я. Чукундуро влел, сърдит, ама се забавил бая време. И като изкопнал, весел, весел. И какво стана, бе, зея? Абе, мене ме зея, рекал чукундура. Ама как така? Абе, как така? Като влезнах там, па като ги погледна, па като се наредил и като наседал. Чукундур до чукундур, чукундур до чукундур. И я чукундур, и мене ме зея. А сега ти ви кажа... А я с най-малото, най-убаво моме, си останах, майко, без късмет. Я
Пътка.